Здравейте, аз съм Кико от екипа на webseo.com и от няколко дни се кани да поговорим по една тема, която е свързана с измерването на резултатите от нашите кампании и не само с измерването на тези резултати от кампаниите, а за измерването по принцип на ключови показатели, както в продажбите и така и в менеджмента, тъй като това са така важни теми, за които искам сега да внеса някаква яснота. Първо, има един принцип в менеджмента, че който гласи, че ако едно нещо не може да се измери, то не може да се подобри. Дълбоко съм съгласен с това нещо и съм го възприел като лично верую, като част от, как да кажа, от пътеводните управленски и организационни принципи, които следвам в последните години. Само че тук бих добавил едно нещо и то е, че има смисъл да се измерва онова, което дава стойност и което ни придвижва към посоката, към която ние вървим или към целта, която ние искаме да постигнем. Ако да кажем, вие сте консултант и отговаряте за привличането на клиенти, за техният консултинг и насока, има, разбира се, значение колко телефонни обаждания правите, колко срещи с клиенти правите и т.н. Само че много по-важно е колко хора сте привлекли вие като клиенти, а още по-важно е на колко хора сте помогнали, на колко хора вие истински и дълбоко сте дали стойност. Така че, ако ние се вманиачаваме по някакви дребнави показатели, смятам, че няма да можем да постигнем резултатите, които искаме. На няколко пъти ми се случва, когато правя одити на различни кампании, включително и на неща по Google Ads и по Google Analytics, да виждам, че се измерват прекалено много цели. Ама колко свръх такива микродействия е извършил потребителя? Колко секунди е престоял на тази страница? Колко секунди е престоял на онази страница? Добре, окей. Това ни дава някаква представа за ангажираността на трафика и за ангажираността на потребителя. Само че не е ли по-важно ние да измерим ключовата метрика? Дали този потребител е извършил запитване и дали реално ние сме квалифицирали този потребител? Тоест не просто дали привличаме запитвания и поръчки, а дали привличаме правилните запитвания и поръчки, защото уверявам ви, можем да ви направим маркетингова кампания, например през Facebook лидове, което е супер лесно да се направи, с помощта на която с малък бюджет да имате 80-100 запитвания на ден. Но уверявам ви, че ако тази кампания се направи по определен начин, тези запитвания ще бъдат изключително некачествени. Ето защо, според мен, е много важно ние да се фокусираме върху показателите, които дават качествена стойност. Тоест да не се взираме толкова върху микрометриките, говоря и от продажбена гледна точка, и от маркетингова гледна точка, и от бизнес гледна точка, и от организационна гледна точка. С други думи, да измерваме ключовите показатели. Тези неща, които действително ни водят в посоката, която искаме да постигнем. Да отделяме времето си върху нещата, които дават най-висока добавена стойност, а онези неща, които са несъществени или които не дават добавена стойност, да не се толкова фокусираме върху тях. Сега, аз мога да измервам и колко туалетна хартия харчим ние в нашите офиси, но в крайна сметка това няма да ни придвижи, с извинение за пример, това няма да ни придвижи към ключовата цел, която ние се опитваме да постигнем, която е еди коя си. Имаме си някакви бизнес цели, които ние си ги знаем и ние си тичаме след тях. Това е, което исках да ви споделя. Надявам се, че това видео непретенционно и скромно е било много полезно за вас. Аз съм Кико и съм част от екипа на WebSell. Благодаря ви. С това искам да ви пожелая спокойна вечер и ако имате коментари, споделете ги. Това са така много интересни теми за мен, особено организационния менеджмент. Ще се радвам да поговоря по тях. Спокойна вечер, до нови срещи и да слушате.